Глава 14 от книгата «Медиуми и видове медиумизъм». Теми: опасности в медиумизма, вяра и духовна помощ, практика на добродетелта. В спиритистския център, който посещаваме, никога не сме наблюдавали нито един случай на обсебване или психично разстройство, нито дисбаланс на медиумите, защото наистина не ни липсваше отлична духовна помощ. Освен това, нека добавя, че тези, с които извършвахме нашите опитности, нека им отдадем чест, бяха скромни хора, прости, с добри чувства и вярващи в Исус. Това потвърждава думите на учителя: онзи, който повярва в мен, ще бъде спасен. Смятаме, че не съществува опасност в развитието и упражняването на медиумизма, стига с този дар да не се злоупотребява и той да бъде използван благоразумно, т.е. дискретно, проницателно, с разграничение. Един развит медиум се превръща в едно устройство готово за работа, но съществува нещо като ключ, който отваря и затваря устройството. Самият медиум е този, който, използвайки свободата си и волята си, може да разреши или да не даде съгласие неговия инструмент да бъде използван от друг. Тук се възхищаваме още повече на Божието провидение, чието мъдри закони по никакъв начин не изключват свободната воля на човека, която винаги е уважавана. Дали медиум, който е развил своя медиумизъм, ще бъде обект на обсебване, само защото е развил своя медиумизъм? Не. Най-великите физици и химици имат най-добрите везни и усъвършенствани инструменти за използване в тяхната работа и е по-малко вероятно да ги видите повредени, отколкото на пекаря, чийто едва използван кантар стои пренебрегнат на тезгяха. Използването на медиумизъм не е опасно, злоупотребата – да, опасна е. Сярната киселина прави отлична противовъзпалителна лимонада, но ако се погълне във високи дози е отрова. Всичко трябва да се прилага добре. Самата храна, с която се храним, приета в излишество, предизвиква лошо храносмилане. Керосинът е полезно гориво, но се възпламенява. Азотната киселина има изключителна полезност. Глицеринът има не само различни терапевтични приложения, но също е и добра хранителна субстанция. Но азотната киселина заедно с глицерин образуват експлозивно вещество. Практикуването на добродетелите е една отлична превенция срещу влиянието на низши духове.